Вие сте с Европейци. Предаване за хората, които променят Европа. Възможно ли е в бъдеще автобусите да бъдат без шофьори и да си извикате въздушно такси вместо кола, за да прелетите над всички задръствания в града? Да, и това може да се случи съвсем скоро, още по време на Олимпийските игри в Париж през 2024 година. Французите искат да изпробват тогава гигантски дронове, разработени по европейски програми. Те вече са тествани и летят без проблем. Екипи вече работят и върху дронове и роботи за доставки и по всякакви фантастични идеи, които съвсем скоро ще се появят в небето и на земята в европейските градове. Тези нови възможности, освен по-бързи и екологични, отварят вратите и за една модерна индустрия. За момента над 150 изследователски центъра и 1000 експерти разработват проекти за машини на бъдещето. Европейският съюз инвестира в нов и модерен транспорт и залага големи надежди да превърне така градовете в по-удобни и по-чисти. Днес ще ви срещнем с един мечтател, който сам е конструирал летателен апарат, наречен Автожир. Вижте как тръгва от Правец, но къде ще се приземи, ще разберете сега. От мечтите започва всичко. Мечтата се ражда в главата на човек, но човека трябва да е този, който трябва да я преследва и да търси начини да я реализира. Да полетиш, да се чувстваш спокоен като птичка. Това са човешки мечти от дълбока древност. В небето се усещам като птичка, свободен, волен. Няма такова удоволствие. Тези неща трудно се обясняват. Те само се усещат. Баща ми е определено един мечтател, един визионер, един човек, който смело мога да кажа, че пише бъдещето. Човек, който лети. И то с апарат, конструиран от него. Именно Николай Николов е създателя на първия български автожир. Иначе казано хибрид между самолет и вертолет. Това е най-безопасният летателен апарат, създаван няколко човека до сега. За разлика от самолета, няма крило, но в прилика с вертолета има ротор, който се върти. Този ротор създава подебната сила, превръща се в така нареченото въртящо крило и по този начин лети. Как? Роторната система е хем проста, хем сложна система, която е измислена преди 100 години. Всъщност природата го е измислила, точно като семките от дървото ясен, които имат малки перки, вятъра ги завърта и те се спускат плавно надолу. Така и автожира използва въздушния поток. Двигателът си има витло, както на самолет. Роторната система е изградена от две големи лопати, това е носещ винт, който се развърта не от двигателът, а от въздушния поток, който се създава следствие на движението, който е направил двигател с витлото. Тоест авторотация. Авторотация. И оттам идва автожир. Жир е въртене, автоматично въртене. Тази машина няма сигнална скорост. Ротор винаги се върти. Няма сила природата, която може да го спре. Дори мотора да спре да се движи, да работи, ротор продължава да се върти от натрупаната кинетична енергия, която е в него. И ти вече можеш спокойно да си избереш някаква близка полянка някъде покрай теб и да кацнеш съвсем безопасно. Безопасно защо? Защото размера на машината за кацане е много малка. От 0 до 5-10 метра. Може да каца почти като вертолет. Излита като самолет, но сравнително по-късо и каца почти като вертолет. Николай не крие, че първата му любов са хеликоптерите. И като всяка първа любов, мисълта за нея остава. Мисъл, вдъхновение, мечта, която го води години наред. Авиацията за мен е диагноза, просто болестно състояние. Винаги съм си мечтал да си направя нещо мое. Слави моделизъм се занимава от дете. Мечтай си да си направя нещичко по-голямо от тия самолетите, с които се занимавахме в това време. И така започна. В 2000-та година с мои приятели първата работа беше да направим вертолет. Всъщност това ми е основната мечта. Работихме доста време.
стигнахме до някакви изпитания на вертолета, видяхме, че малко сме се надценили. Не, малко ми доста. Тоест, машината не успя да полети и това спря този проект тогава. Но пък започна другият, с автожирите. Тогава се влюбих пък аз в тях. Автожир, като видях за какво уникално летателно средство става на въпрос, веднага всичките така планове главата ми се насочиха в сътворяването на нещо от това. И на базата на този вертолет, който бяхме направили тогава, реализирах и първия автожир, който за голямо щастие полетя през 2008 година. За мен голямото удоволствие не е чистото летене, а за това, че съм си го направил аз. Това е силата и това е двигателът в моята работа. А когато добавиш още един двигател в работата, скоростта се умножава и полета става още по-бърз и емоционален, защото в бизнеса на пълни обороти се включва и дъщерята на Николай. Това е много емоционална тема. Когато човек има подкрепа и помощ, няма какво да говоря. Аз съм щастлив човек, точно поради тази причина, че ето дъщеря ми е до мене, която какво ми помага? Тоест колко? Аз помагам на нея. Вече. Да, в момента наистина се усещам, че управлявам много от процесите, защото в началото, когато завърших университет, аз пътувах, ходих, върнах се в България и той каза, нали, общо взето негласно, но посланието беше: прави каквото искаш, но не променяй нищо. И беше много трудно. В момента нещата се случват доста по-лесно. Определено той има доверие. Просто го информирам какво ще се случи, ако се засечем някъде по коридорите и той ме пита тебе, що те няма днес. Ние с него сме много подобни като темперамент и като характер. Значи ние може да плачеме, може да се смееме. В ранните ми детски години беше така строг и беше човек, който, нали, не позволяваше всичко. За да отида на дискотека трябваше да прекарам някакво време в производство. Не можеше просто е така да стане. Точно работата в завода е причината днес баща и дъщеря да летят рамо до рамо. Полета им нямаше да бъде възможен без основния семейен бизнес. Повече от 30 години фирмата се занимава с металообработка и производство на търговско обзавеждане. Всичко можем да направим. От метал и дърво. Днес правим едно, след следващия ден може да започнем друго. Тоест, бързо приключваме от един режим в друг. За да ускоряват по-бързо в режим от земята до небето, фирмата получава и помощ от Европа. По няколко проекта за общо близо 1 милион евро обновяват част от машините в предприятието. Това ни даде възможност да бъдем по-гъвкави и съответно да имаме много сериозно конкурентно предимство по отношение на машинен парк, което в нашия бизнес е важно. Европейските програми като цяло са страхотен способ, достъп до много по-голям кръг опции и възможности, които имаш. Ще бъде прекрасно, ако може да се случат нещата доста по-бързо. Така че продължаваме с нещата, които правим за целия свят и същевременно, паралелно с това, продължаваме да реализираме и мечтата. Той живее за да лети. Той живее за да лети, за да прави нови неща. За него е важно тая цялата концепция, която той измисли от картинка, рисунка, която сам е рисувал, нали? Буквално докато се стигне до финалния концепт, който имаме в момента. Аз съм човек, който се дава и дава идеите, рисувам на ръка и заедно с моите инженери, те го създават от рисунка, го правят в модел, 3D цифров модел, в който можеш да го въртиш, да го гледаш. Така че още сега в века на комуникациите, на модерни технологии, ни е ясно какво се случва още на компютъра преди да го реализираме. Цялата конструкция е разработена на базата на композитни материали. Всичко е направено от въглеродни влакна, така нареченият карбон. Всичко с изключение на гумите и на двигателя се прави тук при нас. Автожири има много по света, но като този няма. Той е единствен в момента в света. За него имам две световни награди, една американска и една германска за най-красив автожир в света.
Съвсем скоро до първите им две модификации ще се нареди и третия модел автожир, изцяло произведен в Правец. Мечтая да видя проектите, които планираме да се реализират максимално скоро. Мечтая да видя хеликоптер сглобен. Айде да се снимаме така. Добре. Нашия призив винаги е бил точно такъв, нали, мечтай смело, нали, визуализирай мечтите си, защото те могат да се случат. Наистина си зависи всичко от тебе, колко силно го искаш това нещо. И това е нещо, което баща ми много така нагледно ни го е показал на мен, на моето семейство, на брат ми съответно, че реално нещата, които искаш и много силно искаш да се случат, те се случват. Дори да искаш да полетиш. Онова, което съм искал от нея, да бъде преди всичко човек. Да има отношение, връзка с хората, ами просто да бъде добра, да взема така смело решение, да гледа и да се цели високо, защото в живота най-важно е това, важното е ориентацията. Да тръгнеш в правилната посока, а за да тръгнеш, трябва много да знаеш и да си смел. Следващия път ще видите как в Сардиния превръщат остатъците от грозде в козметика и сладкиши и печеливш бизнес, който ги задържа на острова. За още интересни истории последвайте ни в социалните мрежи и в сайта на предаването Европейци.